на скенер и днеска аз нощи като ги видях, разчитах, че в някаква степен. Само да кажем, с какова пика да... С бухалки, палки. Чакай много да С бухалки. само да. С големи дебели бухалки. Колеги, малко по-тихо само. Бяхме бити с големи дебели бухалки. От 5 човека. Можеш ли да разкажеш какво се случи всъщност? Да. Значи, след като Петю слезна да зарежда обекта, аз останах в автомобила, имах да довърша някои работи по документите и броене на парички има, които не бях сброил. Беше ден за заплати и така нататък. И в един момент просто чух как се излиза от вратата и видях как го удариха Петър и в този момент цялото му лице беше окървавено на него. От един от работниците в конкурентния на нас обект. В този момент слезнах аз от автомобила, той се изплаши и влезна в самото помещение неговото и се затвори. Аз му почнах да опитам какво е направил, за какво го прави, какви са тези работи, вижда ли какво е направил, защото неговата глава просто шуртеше от всякъде кръв. От един удар. Не знам с какво го ударил. Не го удари тогава не го удари с пръчка. Не видях с какво го удари. Може с ръка или с бокс, нямам идея. Просто едва ли е бил с ръка, защото шуртеше от всякъде кръв здраво. Оттам с Петю тръгнахме да се прибираме. Той обаче отиде да си измие главата в нашия обект. Тръгнахме да се махаме от мястото. В същия момент няма и борена минутка нямаше. В момента, в който аз вече бях влезнал в колата, двама от левия ми край дойдаха. Двама господа, които не познавам. Пак от ромски произход. И започнаха да ме варят от колата. Аз излезнах. Не видях дали имат бухалки или не видях. Те просто ме фанаха за ръцете и тръгнаха да ме дърпат. В този момент се появи и Петю до нас, отляво. И започнаха да наплашат какво начакало, разни работи. Много бързо говориха, всъщност много не разбрах, защото беше голяма галимация и след случилото с него и кръвта, която видях, просто бях малко шокиран. И те просто се пробваха да наповалят на земята, което не се случи, докато не се появи трети човек, който също не познавам, но ще го разпозная, ако го видя, защото го видях как минава зад мене, под мене и ме фана за краката просто отдолу в ръцете и ме издърпа и аз паднах по лице на земята и оттам се започна зверско налагане с палки. Значи здрави палки са били, защото аз просто не можех да се изправя. Нямам представа колко време, чух Петю само да вика: бягай, брат, бягай, и оттам помислех, че той вече се е тръгнал. Аз станах и тръгнах да търча. Станах не веднага, просто станах с времето, в което можах да стана. Те почнаха да ме събличат, да ми дърпат якито. Изпадаха ми всичките работи от якито. Документи, пари, химикали, въобще много. Всичко, което има по мене, изпада. И фърлих якия кола, всичко оставих на място, просто това беше някакъв ад, 5 човека. Там избягах и в мен имаше само единствено един ми телефон. Нямаше ми телефони, доста пари, химикал и документите. Побягнах, заобиколих училището и се върнах след известно време, след което вече колата ми я нямаше. Там беше полицията, вътре бяха двамата от господата, които познавам. Това са нашите конкуренти. Те са, мисля, че двама братя и те се редуват да работят. В началото беше само единия, когато стана цялата работа и удариха Петю. Беше само единия. Той е дошъл просто когато всичко стана много бързо. Дойдаха трима, които не познавам, и другия брат веднага. И там те бяха в патрулката, затръгнаха с патрулката и аз вече
разбрах, че Петю е в спешното отделение, отидах при него, там намерих колата си разбита, странично огледало счупено. После ми казаха, че са го струшили с бухалката това огледало, прозореца на автомобила ми е пробван да се счупи, не са го учили са лайсната отстрани и тя е потрошена, не може да се дига и затваря, да се отваря и затваря самото стъкло. Петю ми е намерил документите, събирайки ми документите от него, разбрах, че събирайки ми документите и част от парите ми от улицата, тогава него са го налагали много здраво в главата, наведени него, просто зверската с това. А докато тръгва, той е бил в автомобила ми, докато той е тръгвал, защото той е тръгнал с моят автомобил, за да не го остави там. Единият от братята е ударил стъклото и огледалото, а другия го е ударил през прозореца с юмрук и му е нанесъл тук една доста голяма на устната рана. Има много шелове по лицето. После ми се обадиха, че са ми намерили в якито, което аз когато бягайки, просто якито ми беше съблечено от тях. Не знам дали искаха да ми го вземат, но те почти ми го събляха, аз просто го издърпах в последния момент и го фърлих на една съседка до нас, която има трети обект там, тя държи книжарница женичката и звънях на собствения си телефон, втория си телефон, той беше в якито ми. Останаха само едни пари, които ги нямаше, част от които се намериха в локвата от нашата работничка. Сумата да казвам. Кажи ги всичките работи. 550 лева имаше в две пачки имах пари, едната беше с 550 лева, другата 500, магазинерката намери в локвата 550 лева, другите 500 лева, просто и химикала ми, пакър, просто не бяха намерени. Аз полицията, докато беше там, рових като кошар в локвата да си търся парите и им викам, нямам и документите, нямам и пари, нямам и телефони. Просто никакво участие, всеки си такова, гледат си, даже решиха, че е по-уместно да преместят, нали, патрулката, така и изобщо не я спряха, за да мога да проверя под патрулката във водата, бъркайки сърцете и газейки, защото беше дъждовен ден, 19-ти. В общи линии това се случи. Оттам бяхме по успешното в болницата в Хасково, след което се върнахме в МВР, писахме обяснения, подадахме жалби за това нещо, защото ходейки към спешното видях, че господата, които двамата братя, които държат съседния обект, вече бяха се върнали, бяха ги пуснали. Писахме обяснение, подадахме жалби, аз го споменах, малко след което тръгнах да го карам Петър да се прибира и ми звънна телефона, обади ми се дежурния от Хасковското МВР и ме помоли да отида там, аз го питах сам ли да дойда или с Петър, той каза не, двамата елате и много учтиво каза, не мога да ви приема жалбите, върна ни ги, питахме го. Аргументът беше следния, че не можело да приеме жалбите, защото според него те били някаква лъжа или пък спекулация за това, че сме искали да кажем, че това е един вид опит за нещо, което не е така, да сме дошли на сутринта, да сме го обяснили пред криминалист. Тоест аз даже почна да ме пита, ти откъде имаш толкова много пари? И аз му обясних, че това са оборотните пари, с които зареждаме обектите и ставаше дума за многото пари от 1000 лева. И това е за тези пари ставаше въпрос. За оборотни пари от 1000 лева, с които ние зареждаме обекти и плащаме заплати в същия ден. На Петю му го няма часовника. Просто го казвам, защото той ми подари същия на мен и аз мога не го нося. На него му го няма след цялата галимация. Там при ударите каза, че такова му го няма часовника. След това полицията търсили ли са? След разговора с началника на РПУ. Ние с началника не сме говорили. Дежурен. Смисъл, има ли движение по това? Приети ли са жалбите? На следващия ден повикаха в 10 часа да бъдем там. Аз отново трябваше да си
отпиша един от дните, защото всеки един от дните правиме по нещо. Трябваше да си отделя време за тях, да отида, понеже не ми взеха жалбата вечерта, отидах и просто ми взеха същите жалби. Нищо повече, нито се е появил криминалист, нищо. Просто влезахме в една стая и казаха, дайте си жалбите от вчера и това. И дали разпитаха? Разпитаха ни, но беше устно, нищо повече. Това беше. С вечерта не. Вечерта. Тогава, предния ден дадахме писмено обяснение и подадахме жалби след това. Жалбите, от които бяха върнати малко по-късно, след като ме повикаха и каза, не мога да ви взема жалбите и ни ги даде просто. Това е за 19. На 20 сутринта същите жалби бяха приети, криминалист не се появи. Беше една полицайка. Какъв е предмета на обектната дейност? Лавка, училищна лавка. Това става пред погледа на минимум 100 ученици. Закуски, да, имаше малки дечица, беше някакъв факт просто. Малки дечица, учители, имаше охраната на училището беше там. Въобще имаше много хора, дори коли минаваха по улицата, когато навъргаляха и набабаниха с тези палки като някакви зверове. Ние не сме търсили нито разправа, нито провокации, нито сме по някакъв начин наранили или такова. Започнаха заплахите от тяхната страна, това е. А появи ли се някакви такава информация от МВР За кое? Не, това е проблема, че затова и моля за съдействие, никъде нищо не. Всички смятат, че това нещо ще се потули и ще се забравя. Добре, защо много казваш, че въобще не си доста категоричен? Аз съм категоричен, че при положение, че полицията по определен начин им е гледала личните карти, което те могат спокойно да усетят, не само екипа на 10 и 15 години деца, и по начина, по който всъщност са процедирали след като са ги пуснали и са отнесли така с тях, за мен проблема тук не бих казал даже, аз не го поставям даже и въпроса толкова като елемент на противопоставяне между хора с еднакви интереси, като тяхни взаимоотношения. Аз го поставям тук за ролята на полицията, която в случая, след като ги прибира, ги пуска по най-бързия начин и слагаме и другото, което за мен е немаловажно, че вие разбирате, най-напред е ударен сина ми, след което се стига до там. Тя не бил за мен по някаква случайност, защото можеше да бъде Петко сам. И тогава не знам какво. Аз си бях в автомобила доста по-назад. Да, може би едно добро стечение, че все пак е бил там. После, нямаше място къде да паркирам, бяхме изтеглили колата доста по-назад. Ако беше малко по-напред, има камери в училището, може би ще се види всичко това нещо на камерите. Значи той е нападнат, ударен, след което същия този, който го нападнал, веднага е пуснат и на него едва ли ще му се търси някаква отговорност, въпреки че те са ангажирали веднага и адвокати там, изкарали си медицински свидетелства, но за мен нещата стават много сериозни. Днеска виждаме в какво състояние моя син. Ако ви отидете да го видите в болницата, ще се оплашите. Аз ви казвам, че ще се оплашите. Колко години е? Ми вече на 20, колко сте? 26. И двамата все още. Да, те са съученици от малки. Аз ще има една... Стоян Иванов Кръстев. Добре, казваш на политически... Да. Моля? Съдружници сме, Казваш, да. според тебе политически. Кое пак те подозираш? Аз казах, че за мен това са мутрински приеми. От самото наименование веднага мога да свържа само ГЕРБ с този начин на производство. Защото това не ми е за пръв път за последните дни. Следващата седмица ще го запозная с други неща. Значи един път тук за мен се посяга на семейството ми, втори път върху проблемите, които могат да се изведат от мястото, където работя от училището ми. Изобщо една схема, която е всеобхватна и която предполагам, че сега управляващите в познатия им стил ще се пробват да я направят навсякъде. Още повече, че все пак само ден и два преди да се случи това нещо, много хора ме питаха, бе ти всичко чисто, и как да не ми е чисто. Аз затова мисля, че
парадирам даже с тази си чистота от години и мисля, че в качеството ми на човек, който е бил винаги на светло, няма с какво да се притеснявам, но се оказва, че явно, че има с какво да се притеснявам. То е свързано с неща като това, което се е случило в Хасково. Смяташ ли, че искат да те елиминират по този начин? Могат да елиминират човек, който може да се оплаши, само че не са познали. Не са познали в предстоящите избори и във всичко, още повече, че в крайна сметка в много аспекти аз съм мъчен напоследък да предпазвам много хора от това нещо и може би затова вие сте запознати и излиза така често и моето име навсякъде, но честно казано другия начин на процедиране на управляващите не е за първи път нито в Кърджали, нито пък някъде другаде. Знаем си ги нещата. Въпросът е все пак да отреагираме на време, защото сами разбирате колко неприятно и за самите тези млади хора ще да минат 2 седмици и да разберат, че няма кой да им помага в този свят и да търсят препитания в други страни. Кое конкретно така да мислиш, че... Директно го казвам. Извършителя на деянието, след като е пуснат 5 минути след като го е направил, за мен той е пуснат от този, който му е поръчал да го направи. В този план обвинявам директно политиците, свързани с Министерство на вътрешните работи. Смяташ, че само ще обърне внимание на случая или ще го потули както с Мустафа? Много хубав въпрос. Може да се окаже, че някъде, като съм разговарял с някой по GSM, може да съм използвал примерно някои лошо определение за хора от ромски произход, но аз искам да предупредя, че аз живея с много такива хора и може би съм единствения политик от такова равнище, дет на етажа си живее с цигани. Да, заповядайте. Кое? Не се съмнявам в това. Време около тук на сета на къде? Какво правите тук на сета? Явно, че полицията... От тук насетне, аз мисля, че трябва да се изостря вниманието и от медии, и от цялото общество към тези уродливи явления. Това е целта, с която заставам пред вас. И може би да кажа, че това нещо нито може да оплаши мен, нито пък хората около мен, така че в този план някой да не си прави илюзиите, че може да дадем крачка назад. Но това не е формата и начина, по който трябва да се действа, да се посяга върху близките на хората, независимо дали са в семейството, дали са в службата му, дали са някъде другаде. С тази папка, която е пред мен, ще ви запозная другата седмица, просто защото не искам да се дублират нещата. Започнете ли проверка на документацията в училището, защото е публична тайна, че ГЕРБ са цели и в директорското място? Проверки има текущи през цялата година, които не ме притесняват. Там проблема е по-голям от тази гледна точка, че все пак аз съм от може би 2 години в отпуск. Вие не дайте гледате, че всяка сутрин в 7 часа съм на работа и стръгвам от там в 8 часа вечерта. Все пак се вода в отпуск, защото така трябвало. Аз съм в отпуска. Вече 2 година. Аз ходя по 1-2 дена в месеца или в седмица най-много, за да си подписвам, да си следа финансовите документи. Така ми е организирано. Нали знаете, че трябва да си минаваме, да си вземем отпуските. И по график аз имам тая година около 180 дни отпуска. Другите, ако ги сметнете, много малко ми остават присъстващо. Така че в този план има проверки си, има. Проверките не би трябвало да настряскат. Проверките не би трябвало, но нека да говорим за образованието другата седмица, защото там има много какво да кажа. Там ще говорим за много работа.